Всеки иска да стане силен като лъв, но колко хора са готови да понесат болката по пътя? Един човек отишъл при татуировчик и му казал: направи ми красив лъв на гърба, но гледай изобщо да не ме боли. Майсторът започнал от опашката. О, не, остави го без опашка. После започнал ушите. Много боли, нека бъде без уши. Накрая започнал корем. И него махни. Тогава майсторът хвърлил иглата и казал: някой виждал ли лъв без опашка, без уши, без корем? Много хора искат рая, но без търпение. Искат знание, но без учене. Искат успех, но без усилие. Искат награда, но без изпитание. Истинската сила се изгражда с търпение, а не с удобство. Аллах в сура Енфал 46 аят казва: и търпете, наистина Аллах е с търпеливи. А пратеникът на Аллах Мухаммад алейхиссалату вассалам е казал: раят е обграден с трудности, а огънят с желание на страстите. Не бъди човекът, който иска лъв без болка, защото без търпение няма сила, а без усилие няма истински успех.